Ние всички видяхме преди малко каквото си можеш да правиш. Ето, айде, взимай тая масичка и ако обичаш изчезвай от манежа, нашето представление продължава. Драго, искам да ти кажа, че аз съм най-добрият илюзионист на България. Ти? Аз. Деца ви е вярно? Ето, виждаш ли, децата казват не. Само ти не вярваш. Не е вярно и децата не вярват. Хайде да се хванем на бас за 5 лева. Добре? На 5 лева. 5 лева. И какво? След като произнеса няколко вълшебни думички, ще взема парите без да докосна шапката. Ето, това е абсолютно невъзможно. Ако обичаш, взимай си шапката, масичката и дип да те няма. Ти пак не вярваш. Не вярвам, разбира се. Добре, айде да сложим още по 5 лева. Хайде, още 5 лева. Мокус, препаратус, абрадакабра, Стига си ме размивал. Стига си ме размивал. Какви са тия глупости да башколевиш? Брели, реки, бели, моля ти се, казах ти, изчезвай, губиш ни времето. Драго, започваш вече да ме обиждаш. Хайде да сложим още по 5 лева. Прекаляваш. Последни 5 лева и внимавай в картинката. Станаха 30. Дай, стотинка не давам повече. Много си фешън с тая вълшебна пръчка. Фокусът е готов, Драго. Както казах в началото, ще взема парите без да докосна шапката.